Добър ден, драги господа на ТНЛГ и разбира се дами на TNWG. Днес се завръщаме с ток-шоуто на ИФЕ, TNWG Interview with You. Моите колеги в записа ще са Коси от форума и Георг от форума. А гост ще е некой друг, а самия The Viper, българския шампион в момента на федерацията. Играе с Triple H. Добър ден, Viper. Добър ден. Да те питам първо как си. Добре. Какво правиш днес, как си? Не, това ти го задам за втори път, няма смисъл. Да те питам първо. Обичайните въпроси, как се казваш? Северин. Откъде си? Ихтиман науча в София. На колко си? 12. Добре. Как върви даскалото? Добре. Добре, Баев, добър ден. Първо на тебе ти кажа. Добър ден. Здравей, Северине. За мен е чест, че си днес в нашото шоу. Да те питам, кой е любимият ти кичист? Triple H. Защо той? Първия, който съм гледал е негов. Кой е бил той? Срещу Грубаря, ама не помня смисъл турнир и такива работи, но мисля, че беше на Кетчман. Той с Грубара си е бил два пъти на Ресомения. 3 пъти. 3 пъти с 3 хикса, да. Аха. Тежко. Любимата ти дива коя е? Ники Бела. Отличен избор бих казал аз. Мислиш мащабно? Да. Няма да те питам друго. Ти каза, че си на 12, така ли? Да. Как се чувства? Мисъл? В смисъл, след 5 години, като си излязъл... Така имаме въпрос как разбра за TNWG тук от Exposed Barbie го зададе. Кой се покани? Митко. Кой? Да, своя приятел. Чакай да ма. Извинявам се за техническата грешка, да те питам. Ти преди 5 години си излязъл от детската градина. Как се чувстваш? Майко, вътре се напиках. Това затвори. Да. Майко. Аз се разревах. То отказваме, брат. Явно не съм.